А как да разтоварим шийния отдел? В това видео ще ви покажа как да разтоварите шийния отдел у дома, без уреди, по лесен и ефективен начин. И обърнете внимание, това е един от онези случаи, в които всеки трябва да знае тези упражнения. Но особено хората с дискова херния или артроза в шийния отдел. И най-хубавото е, че ще видите, че не е нужно да сте слаб, млад или много гъвкав, за да правите тези упражнения и да подобрите врата си. Този човек е луд. И ще започнем, като комбинираме няколко упражнения в едно. Това е така, защото е невъзможно да декомпресираме гръбначния стълб, да създадем пространство за дисковете, за ставите, без да раздвижим тези мускули, тук отстрани, феком и ребрата. Това е напрежението, което притиска врата, смачква гръбнака и дърпа главата напред. Значи упражнението, което ще направим, ще премахне тези напрежения отдолу догоре и едновременно ще декомпресира гръбначния стълб. Ще седнете на стол с изцяло подпрян гръбначен стълб, отдолу догоре. Следващата стъпка е да преплетете пръстите и да ги сложите зад врата. Обърнете внимание, че виждам много хора да слагат ръцете си зад главата. Това е зад врата. Следващата стъпка е да изнесете лактите напред, за предпочитане под брадичката. Не е нужно да докосвате. Оставете лактите. Това е само за да усетите ръцете си, как прегръщат врата. В тази позиция с опряна гръбначен стълб ще се облегнете назад, като насочите лактите към тавана. Искам да изпитате усещането за протягане, онова приятно усещане за разтягане. Това не е болка. В тази позиция самият факт, че ръцете са обгърнали врата, вече разтоварва гръбначния стълб и за да работим върху това напрежение, ще се постараем, когато iздишваме, хайде. Ах! Quando a gente solta o peito dela e a gente está alongando aquela tensão. Точно така. Ще останем тук 30 секунди, като се стараем при издишването, без да бързаме. След 30 секунди се връщаме бавно, отпускаме и се движим малко, за да усетим отпускането. Да усетим врата по-свободен, с повече пространство за дисковете и ставите. Ах, така е много по-добре. И за да подобрим още повече резултатите, има едно бързо упражнение, което подобрява стойката на врата. И когато подобрим стойката на врата, предотвратяваме връщането на това напрежение. Застани прав. Отпусни раменете. Остави раменете да паднат далеч от ушите, лактите изпънати и вдигни палците нагоре. Бавно, без да повдигаш раменете, насочи палците назад, докъдето можеш. Идеята тук е да доближиш, да събереш лопатките отзад. Точно така. Задръж тази позиция, сякаш се протягаш и се опитай да се отпуснеш. Не връщай ръцете и се опитай да се отпуснеш. Дишай дълбоко, по-продължително, като се постараеш при издишването. Постепенно ще видиш, че ще ти трябва по-малко усилие, за да задържиш позицията. Можеш да дишаш по-леко. Почти сякаш тялото ти свиква с тази позиция. Остани тук за 30 секунди. И когато се върнеш, вече усещаш рамото по-добре подредено, врата по-лек, а стойката по-елегантна. О, така стана още по-добре. Ще правиш тази последователност поне веднъж на ден, но можеш да я правиш винаги, когато имаш нужда. Защото, както видя, облегчава болката и отпуска това напрежение във врата. Следващата стъпка е да укрепим мускулите, които поддържат шийния отдел. Все едно е мрежа. Показвам как да започнете това укрепване у дома в това видео. Просто кликнете тук на екрана. А за вас, които гледахте досега, има подарък. Тук има видео с цялата тази последователност, без прекъсвания, за да можете да пуснете и да правите цялата последователност заедно с мен. Ако успях да ти помогна с това видео, знаеш, благодари ми, като споделиш това видео с някой, който има нужда. Това е всичко, което искам. Толкова от мен за сега. Голяма прегръдка и до следващия път.